Чакай, Ивана. Айде ела тук отсреща му. Чакай да пееме, мама. Ана, айде духа и ти, мама. Чакай малко, баба. Пожелай си. Да си пожелая таблетче да ми. Мариана, ние снимаме отпред, бе. Да, една страна минава. Burger. Първо двете. Браво! Yeah! Аре, снимай тортата, бе. Айде сега тримата. Айде трите, баба, айде. Чакай, мама, ще се. Любе бургер. Да, сложи сега на манко. Дай, И нали? деветката да тук и тоя.